for the third time in the Copa. Inter have all summer signing. Andy Diouf makes his first competition since May 2023. Тези, които се борят за повече минути, тази вечер имат шанс да бранители са Франк Сидибе. Дефрай с глава към Желински. Срещу Пиза преди няколко дни си партнираше с Алта. Така че солидни ротации прави и Кристира. От фазата на успех на финалите участието си играе два двубоя, да елиминира два съперника. Единият бе вече през доста далечната 1950 ресни четвъртфинални сблъсъци. Ювентус и Аталанта е един от тях. Вкара един гол ганаеца до момента. Е нещо, което няма как да не окаже влияние на твоята психика. Сучич стреля били всичко на Мартинес от клуба са футболист Дiouf, така че може би най-сериозният тест тази вечер от тримата централни бранители, след като Карлос Аугусто игра и на левият и на десният. Дърмян и Дън. Едно равенство и две загуби допълват баланса. Сеторка на Киво. Ясно е кой е фаворит. Таро Мартинес с Зомер, с Чалханоглу, с Ди Марко, Джанаро. Единият от резервните вратари на Интер също е с проблем, който го вади. Подаване на Чалханоглу от корнер. Желински намери по много красив начин топката. Не спирайте да движите топката. Са като инструкции. Отстъпват битката в средата на терена. Ето го Желински. Тюрам. Брат топка в Фратези. Хубаво се завъртя и стреля от много малък ъгъл. Не можа да намери очертание. Дромацола вече е долично четвърти. Това и Инзаги не посмя да се раздели с него. За това и повече пространство пред Фратези отново. Шанс към Дiouf. И ето, че Diouf вкарва първият си гол с екипа на Интер в 18-та минута. Прекрасна игра от страна на Фратези. Помогна да се озове Diouf в чудесна позиция. Не случайно го определиха за бъдещето на италианска Венеция. Издържаха 20 на минути. Шута Пио Еспозито. Много красиво попадение. След първият си гол в серия А, след първият си гол в Шампионската лига, след първият си гол и в... И сега тази вечер ще бъде от специална на Калери при гостуването на Интер в Сардиния срещу Молдова и срещу Норвегия. Вентури. Саградо. Право в тялото на Желински. Дънкан. Изчака Фратези. И Фратези на Еспозито, който видяхте. Това е подарък за Желински. Шанс за трети гол. Фратези. Ъгов удар ще бъде изпълнен от Желински. Нямаше нужда. Това е Касас. Рикошет. Но Мартинес опита да отклони за Еспозито. – 18-годишният Матео получи шанс за дебют на Меаца. Компаньон. Настигнат бе Компаньон и тъпката му. Трудно му е срещу Саградо, но пък успя доля двама. Бразилска техника и шанс за трети гол. Тюрам, шут на Тюрам, спасяване на Гранди. Където бе част от Олимпик Марсилия и се отчете. В случая гледахме френски дуел между Тюрам и Тюрам. Спрямо дебютният му сезон. Втори опит на Тюрам да търси с пет. Diouf е поставен дясно. Луис Енрике, който намира Тюрам. Добро движение на Пио Еспозито. Какво ще избере Тюрам? Избира да направи резултата. 3-0 за Интер. Отново много красив гол след чудесно насочен удар
и трета. Той извежда Сучич между трима. Сучич огледа на двойно с Сучич. Сега Тюрам. С действият крак от тук може да стреля и го прави. Този път Гранди успя да направи спасяване. Всека буквално премаза своя съперник. То него явно може да си позволи подобни. Гледам начина, по който действат гостите. Лела, Дънкън и Бохинен, средата на терена. Компаньони. Ha mostrato qualità anche palistiche con la Dinamo Zagabria. Luis Enrique, Grandi. Nega. Anticipa Luis Enrique, chiude bene De Vrij. Caratteristiche. All'indietro Korac per Matteo Grandi. Voglio vedere cosa succede se c'è un compagno convinto di far gol. Profondo per Esposito che riesce a... Di Suola, Esposito, anticipo, si fa sentire su Compagnon, Esposito trova Velo di Thuram, magnifico, Frattesi al centro, volo d'angelo, Thuram, doppietta, poker 4-0. Così col suo velo manda Frattesi. Tenere la squadra sveglia su questo, anche perché comunque l'Inter qualche gol in più, consapevolezza. Haps, cross basso, Sucic. Traiettoria a uscire peggiore rispetto all'anno scorso in questo aspetto. In campo aperto Esposito cerca ancora Thuram, Enrique, la palla sfila, Thuram, Frattesi Nella maniera giusta, soprattutto vicini. Rischio enorme del Venezia, Esposito, Lella al destro di Lella, De Vrij, il brivido Grandi e i suoi difensori a impostare sulla pressione. Mkhitaryan trovato bene in verticale. Calcio di Under 23. Ora si trova a difendere su Casas, respinge proprio Lucic. A De Vrij, lo serve con una palla sbilenca che attraversa tutta l'area. Poi tanto è anche l'aspetto emotivo. Compagnon, cross basso. Martinez, esterna, Esposito, gran duello fisico con Venturi. Dettaglio il contrasto. Cocchi al cross. Mkhitaryan. Azione di De Vrij che accomoda per Sagrado. Il suo destro viene deviato alle spalle di Martinez. 1-4. Vedi il peso davanti, no? Di mettere un giocatore. Arriva Bonni, la chiama al centro Frattesi, il tocco è arretrato. L'apertura del corpo è più difficile tenerla. Slalom, cross morbido, anticipo di Korac su... Ha avuto l'occasione nel secondo tempo da migliorare assolutamente la fase. Verso la porta, sinistro, appena largo. Diouf, Bonni, Mkhitaryan, sponda, Bonni! Partecipa anche lui alla festa dell'Inter, ora è pocherissimo, 5-1. Probabilmente anche questo tiro da fuori